А няма как да очакваме в една прогнила държава, в която всички основни системи не работят, като започнем от здравеопазване, образование, правораздаване и така нататък. Няма как да очакваме всичко това да е в кълта и в един момент медиите да цъфнат средата и да бъдат нещо различно. Защото жълта политика не може да бъде отразявана от нежълти десници. Това обаче се затваря в един порочен кръг и става така, че политиката иска вестниците си, а вестниците си искат съответните политици и от това в крайна сметка няма изход. Боже, какво липсва, нали, за да разберем? Какво да направим така, че да се промени нещо, а да не тъпчем на едно и също място? И то ние не само, че тъпчем на едно и също място, става все по-лошо. И се връщаме все по-назад в ония години, когато действително е имало цензура. Като вътрешен е натиск от самите редакции от страна на рекламни отдели, главни ресорни редактори, а външен натиск е на базата на директни обаждания от политически, икономически лица, дори и криминални. Истината е, че всеки ден, ако искаме да печелим уважението на публиката, независимо дали това са слушатели, зрители, читатели, трябва да бъдем свободни и да рискуваме да бъдем свободни. Цензура има маскирана като медийна политика. Много ясно определена е и няма тайни неща. Казва ни се кой ни е приятел и кой ни е враг, срещу кого трябва да се пише. Например, ако преди бяхме с Цветанов и ГЕРБ, сега сме заедно с новата власт на БСП и ДПС, а старата е превърната във враг. Промяната стана постепенно, а не изведнъж, както в TV7. Няма вътрешен отпор. Журналистите приемат случващото се като поредната поръчка. Работа, която трябва да свършиш, за да вземеш заплатата на 25-то число. Някои хора все пак се чувстват зле, че са били досега с едната власт, пък сега тотално всичко се преобръща. Много колеги не си подписват текстовете, които са много хвалебствени към властта. По това може да се познае дали журналистът е бил съгласен с редакционната политика или не като човек. Имаше различни периоди. За Костов не се пишеше, за Кунева. Сега има и за Яне Янев. Просто нищо. Казва се, този е мъртъв за нас. Медиите в България от известно време насам не изпълняват своята обществена функция. Тоест това, което сме учили всички, че от век насам може би е ролята на медиите, за съжаление в голямата си част не я изпълняват. И това се случва особено чувствително през последните 7 години. Защото формирането на монополната медийна група в България, около Корпоративна търговска банка, започна в края на мандата на правителството на Тройната коалиция. Така че Бойко не е единственият виновник за това. Защото едни добри, качествени, здрави медии, свободни, истински, могат да са твоето криво огледало. Тя да се оглеждаш и да виждаш в какво ти си сгрешил, какво не е наред. Да комуникираш малко по-професионално с тях, а не да търсиш глашата и имиджмейкъри, които да излъскват политическият имидж. Защото това ясно е временно. Тя по една политическа партия горе-долу като една манекенка, нали? В смисъл, докато е в силите си, красива е, може да печелиш от нея и си с нея. В момента, в който този модел престане да работи, разбира се, това е една супер порочна и ужасна схема. Няма как да забравя първата страница на ако се наложи на Уикенд, която 2-3 месеца преди преди парламентарните избори през 2009 година се появи с голям портрет на Цветан Цветанов и бомбастичната информация, че той има незаконна дъщеря или дете или каквото и да е. Това си беше такава чиста долнопробна атака спрямо ГЕРБ, които имаха тогава всички шансове, очертани вече, да спечелят изборите и то безапелационно. Същия този вестник, който тогава публикува снимката на Цветан Цветанов, само ден или два след като ГЕРБ спечелиха изборите, се появи с голяма снимка на Бойко Борисов, по-малка снимка на пророчествата Ванга и големите букви, които цитираха нейно предсказание, че от огъня ке дойде, България ке спаси.
Ставаше дума за това, че Бойко Борисов е пожарникара, който идва от огъня и ето го, той е спасителят. За първи път, като че ли преди изборите, се състоя така наречения медиен дрифт, взимане на завоя. Това е едно явление, което от доста години отчита Фондация Медийна демокрация и всъщност най-големият проблем е като че ли безусловното приемане на една стара българска приказка, който плаща музиката, той я поръчва. Цинизма е, че партията, която контролира голяма част от медиите в България, чрез своя депутат от ДПС, господин Пеевски, има нахалството да ни обвързва нас с медии. Не сте ли обвързани? С кои медии сме обвързани? Като се ръководи от интересите на държавата, и принципите на независимост и обективност. Заклех се. Считам, че той е специалиста, който може да ръководи агенцията. След това назначение и по начина, по който то бе извършено, моят кредит на доверие е изчерпан. Причините, според мен, основно са три за това. Първо, разбира се, малкият пазар, комбиниран с икономическата криза и неспособността на медиите да се издържат. Тоест да могат да покриват своите разходи, а защо не някои от тях да правят и печалба отгоре. Втората причина е непрозрачната собственост. Непрозрачна собственост както на медии, така когато говорим за печат на разпространителски фирми, когато говорим за телевизия на фирмите, които мерят рейтингите. И третата причина всъщност е причина за голяма част от проблемите в България, да не кажа за всички, липсата на върховенство на закона. Защото закона за защита на конкуренцията всъщност предвижда някакъв контрол и ограничения за концентрация на собственост, каквато очевидно имаме на медийния пазар, но върховенство на закона няма, законът не се спазва и оттам абсолютно всичко, което си говорим, става излишно. Този въпрос, ако бъде разрешен, всичко останало е много по-лесно. Една голяма част от влиятелните всекидневни издания, ако човек се зарови в собствеността им, ще види, че тя не е особено ясна. В началото на управлението на ГЕРБ имаше една крачка напред в тази посока. Издателите поискаха и държавата ги подкрепи и в закона за депозиране на печатни и други произведения беше приет един текст, който задължава всички печатни медии в началото на годината да заявяват и пред Министерството на културата, да депозират декларация, че кой е техният собственик. Министерството на културата, между другото, така сравнително стриктно поддържа едни такива таблици, за 3 години назад ги има вече. Всичко хубаво свършва до тук обаче. Защото както да редица закони в България, този закон се оказва сравнително неприложим и врата в полето от гледна точка на санкции. Никой от институциите, които могат да приложат този закон, не са го приложили. Медиите, като всяко предприятие, имат нужда от пари. Виждаме, че в търговския регистър финансовите отчети на 90 и не знам колко процента от медиите са на минус, те са на загуба. В същото време не затварят, т.е. медийният пейзаж не се променя драстично. Нямаме затворили телевизии, вестници, големи агенции, сайтове и така нататък. Те продължават да функционират. Тоест, очевидно, някой покрива тази разлика. Когато това е известно, независимо с какъв бизнес се занимава собственик, когато е известно това, е окей. И всеки потребител на информация си прави извода. Тоест, аз на тези мога да вярвам до толкова, когато обаче е нещо в сферата, в която е бизнеса на собственика, вероятно ще чета или ще гледам с едно на ум. Когато обаче не знаем нито кой е собственик, нито кой покрива тези разлики, тогава вече идва връзката с политика, олигархия и не мога да поставя всъщност рязка граница между тях. В много кратък период от време, може би около 3 или малко повече от 3 години, една медийна група, нова българска медийна група, постепенно монополизира разпространението на печатни медии. Започна първо през изкупуване на дяловете на различни издатели в ИПК Родина, придоби най-голямата печатница в България, в която се печатаха вестниците
После заради финансовата криза, която вестниците почнаха да усещат, придоби техни дялове в разпространителски компании, накрая и цели медии, печатни. И на практика по този начин тя задуши цялата преса. Не е задължително ние да доказваме монопол на нова българска медийна група на пазара на печатни медии. Абсолютно дори не е необходимо. Достатъчно е само да се изтъкнат два основни факта. Единият от тях, че те държат 85% от пазара на разпространение на печатни медии. От тях зависи отпечатването на голяма част от вестниците в България и транспортирането също така. Значи може да си главен редактор на най-гениалния вестник, но той ако не стига до сточите потребители, ако някъде да се отпечата и то при добри условия във времена на криза, какво се случва? Инак стана много банално да си говорим за концентрация на медийната собственост, за непрозрачност на медийната собственост. Струва ми се, че съвсем скоро ще започнем да си говорим и за нуждата от отбрана на медийната собственост от някои депутати с по-нестабилна психика. Между другото, това, което направи служебното правителство, е, че показа част от сметките на държавата, в кои банки са концентрирани. Това е само първата крачка, да не кажа, ако се възползваме от термина в леката атлетика, нали, това е готови. Даже и старт не е даден. Просто хората научиха, че има концентрирани сметки на държавата в определени банки. Те могат много ясно да си направят сметката, ако пожелаят, разбира се, за връзката между техните високи сметки, за връзката между обичайните медийни новини, които научават, и концентрацията. Говорили сме с много колеги за това, че ако в Германия има офшорна собственост на мултиплексите, това би било голям скандал. У нас не само, че има офшорна собственост на мултиплексите, не само, че Европейската комисия води дело срещу България в Люксембург, ами на всичкото отгоре два кабинета по един съучастнически начин, последните обичайни правителства, за да изключим някак служебното, не направиха, едното направи търговете така, че да има процес срещу България, а следващият кабинет на практика не направи нищо. Очевидно българските журналисти се чувстват все по-зле, упражнявайки своята професия, и са склонни да дават апокалиптични мнения по отношение на медийната среда в България. През 2011 година участваха общо 113 журналисти, макар че беше разпратено до много по-голям брой и популяризирана, което на първо място показва, че може би до голяма степен колегите не са много ентусиазирани да говорят по темата, но резултатите бяха доста красноречиви. Средната оценка беше 3 по петобалната система, така че не е съвсем двойка, тройка е. Като най-често срещан натиск беше показан политическия, след което идва икономически. Като интересното беше, че регионалните медии, които по принцип са дискутирани като доста потиснати и подлагани на всевъзможен тип натиски, зависими от не само от местни икономически феодали, ами и от общински фирми, държавно финансиране под формата на различни структури. Те бяха казали, че свободата на медиите е задоволителна и медийната среда е добра, за разлика от журналистите, работещи в столицата. Но не беше страх първото нещо, което изпитах. По-скоро беше някакъв гняв от факта, че някой се позволява подобно нещо. Защото самия жест беше някакси несериозен дори. Подаръкът си беше подарък, посланието на книгата Изкуството на войната си беше послание еднозначно. Имаше послание в тази книга, едното се отнасяше персонално за мен, другото касаеше издателите на медиите, за които аз работя. Поднесено по подобен начин това послание, лично на мен ми прозвуча несериозно, но то беше явен натиск
върху мен като журналист, който работи във Варна по теми, касаещи тази конкретна, не знам дали икономическа или каква група. Никой до този момент не е дал точното определение. Това е вероятно една от най-големите един от най-големите проблеми около тези хора. От тяхна страна беше несериозно да решат, че могат по подобен начин да окажат натиск от една страна, и втори път от тяхна страна беше несериозно да си помислят, че могат да окажат подобен натиск и той да остане не публичен. И специално тези хора, за които става въпрос, за тях времето на бухалката, на прякото насилие, мисля, че е от минало, което не значи, че не са намерили много по-перфидни и много по-ефективни начини за въздействие върху хората, които смятат за свои противници. Това, което се случи с мен, вероятно не е най-страшният вариант на нещата, които са се случвали с наши колеги. Знаеш, че имаше колеги, чието апартаменти бяха взривени, колеги, чието коли бяха взривени, колеги, които бяха прибити до степен на усъкътяване. Да. Така че в този случай ставаше дума по-скоро за опит за натиск, изключително неуместен и несръчен. Липсата на свободни и обективни медии просто е емблема за доста зле развито, неработещо, дори, как да кажа, по-примитивно общество. Понеже от 20 години, може би, не само съм се нагледал, но и съм участвал в много процеси, кръгли маси, конференции, обучения, т.е. непрекъснато се опитваме да променим някакъв малък детайл в медиите и си мислим, че нещо ще се промени. Нищо няма да се промени така. Трябва да се промени голямата картина. В момента, в който в държавата има върховенство на закона, тогава можем да очакваме отделните сфери да бъдат по-нормални. Един от много смешните случаи беше когато по синдикална линия при аранжирането на един протест ние се оказахме подредени зад кукерите и пред работниците от Сопот, които тогава пак бяха без заплати. И всъщност отпред се опитваха да изгонят злото, зад нас казваха, че са гладни и ние се чувствахме много нелепо на протест, на който хората са излезли, за да кажат, че са гладни, само че в един малко по-различен смисъл, защото и ние бяхме гладни, но бяхме гладни за свобода. Express the same things but with different words. We acknowledge the same curve and those might have hurts. It's like the last line you draw to remind a past time. A fast-minded feeling of freedom please to be recognized. And I can hear your doctors calling from here to say kill bias, independency, and I'll kill the seal, cause the arm himself is stealthy massive.